Здравейте, тук съм в поредното видео, където ви показвам как изработваме нещо. Днес ще правим ето това малко еленче. Ще използваме ChatGPT, ще моделираме и накрая ще го принтираме, така че останете до края, ще бъде интересно. И така, хващаме ChatGPT да си генерираме всички необходими изображения. Използвам Hunyuan за генериране на модела. Смятам, че в момента това е най-доброто. И ето го, няколко минути по-късно е готов, но ще иска малко обработка. За целта ще използвам Mesh Mixer, като ще пипна някои детайли. Оправих основните неща, които ме дразнят. Сега ще разделя модела на части, така че после да мога да ги принтирам в различен цвят. Готови сме с рогата, сега повтаряме процедурата за копитата и сме готови. Това беше трудната част, сега добавям кукичката и очите, които имам разработени на параметричен модел, така че просто нагласям пропорциите. Накрая размножавам и пускам да се принтира. Уж са 10 малки еленчета, обаче отне цяла нощ да се принтира. Като цяло и дизайна си отне няколко часа, но най-досадната част беше с ChatGPT, докато го накарам да изкара изображенията, които искам. Това беше, надявам се ви е харесало, последвайте ни за други такива видеа. Това беше третото поред, но смятаме да правим още за бъдеще. Чао!